Five Guys Review straight от Майами. И здравейте хора, днес ще пробваме Five Guys в Америка и ще го сравняваме с това в Европа. На мен Five Guys ми е любимия фаст фуд, така че съм много excited да пробваме. Първото нещо, което забеляваме, че шейка е по-малък от това, който съм ял в Амстердам или в Испания. Но пак е идентично вкусен, толкова добър е колкото шейка в Европа. Дава по 9 от 10. Сега е време да чопкаме картофчета. Като бих казал, че Five Guys картофите в Европа са по-добри. Ако трябва да бъде по-честно. Може би, защото сме в Майами. Може Five Guys в Майами да не е толкова добър. И сега е време да преминем към The Real Deal, което е Five Guys бургера, който е доста голям и масивен. Нямам, че сега е време да решим дебата. Мили мои зрители, ще трябва да ви разочаровам. Със сигурност Five Guys в Европа е най-дея по-добър. Но това не е зле, в смисъл, в никакъв случай не е лошо. Просто имам чувство, че в Европа е по-вкусно. Като моята финална оценка за Five Guys Майами е... Може би 7 от 10, не знам. 7 от 10 за Five Guys Майами. Колко даваш на Five Guys Майами? 6 от 10, Boom the Beach правят по-добре. Винаги 10 Five Guys. Ай, чао бе.